Партиите също знаят, че суверена ще ги накаже и те таят в своя страх, че съд наистина. И аз ви уверявам, че часът наистината ще настъпи след няколко дни, когато ние ще стартираме точно тази подписка за мораториум върху политическите партии в България. Ако волята на суверена не бъде уважена, уверявам ви, че разполагаме с сила и воля да ги преминем. Благодаря всъщност сега госпожа Душана Здравкова, един от най-уважаемите юристи в България, ще ви каже и ще сподели с вас конкретните стъпки за реализирането на тази идея, която всъщност не звучи съвсем отлично, както би могло да се предположи на пръв поглед, а има своите, може да бъде облечена своята юридическа форма, госпожа Здравкова. Уважаеми госпожи и господа, в края на месец юли в тази зала ние обявихме нашите харта за гражданско управление. Днес ние предприемаме конкретните стъпки в изпълнение на първи от обявените принципи в тази харта, а именно реална власт на гражданите. Чрез тези стъпки искаме гражданите да получат пряк достъп до вземането на важни за обществото и за местните общности решения и най-вече да бъде сменен моделът на държавно управление. Това, както вече беше ясно казано, се налага от факта, че през периода на тъй наречения демократичен преход, политическият живот, основан на партийния плурализъм, въведен от член 11 на Конституцията, не успя да отговори на изискванията на демократичното общество и най-вече на член 2 от нашия основен закон. Текстът на този член предвижда, че цялата власт произтича от народа и се осъществява от него непосредствено чрез органите на държавна власт. На практика, партиите и се осъществява от тях. 67 години те нарушават конституционното си задължение да съдействат за осигуряване на пряк достъп на гражданите до управлението на държавата и не могат да отговорят на обществените очаквания. Липсата на политики и на отговори по кардинални за обществото въпроси е в резултат на нарушаването на това основно задължение на партиите, визирано в член 11, алинея 3 от Конституцията на Република България, да съдействат за формиране и изразяване на политическата воля на гражданите. Точно обратно на това си задължение, партиите не само не съдействат, а по-скоро са пречка за упражняване на конституционно гарантирани права. Ето защо партийният модел в България е изчерпан. Липсва реален конституционализъм, поради което и постигането му е заложено като основен принцип, принцип 3, от обявената от нас харта. Изпълнението на този принцип е гаранция за свободата и правата на гражданите, както и за правилното функциониране на държавата. Приемането на съвременна конституция е съдбодна необходимост за България. За да може да бъде осъществен този принцип, ние призоваваме за налагане на мораториум върху привилегиите и дейностите на политическите партии, които нарушават Конституцията на Република България, а именно член 11, алинея 3 и основните принципи на демократичното общество, залегнали в политиките на Европейския съюз. Екипът ни стартира подписка, с която гражданите да решат, че времето на подмяната е изтекло. Искаме отмяна на член 12 от Конституцията, който забранява на гражданските сдружения да участват в политическия живот на държавата и създаване на механизми за пряко участие на гражданите във властта. Предприемаме дефинирани на липсващи политики в държавата чрез различни граждански инициативи от местно и национално значение. Подкрепа на всяка такава инициатива създаваме съответни инициативен комитет и информационна кампания. Обявяваме дългосрочен политически проект на гражданска основа съобразно принципите на хартата. Този проект гарантира устойчивото развитие на обявената платформа за периода до парламентарните избори, както и съобразно стратегията Европа 2020. Благодаря ви, колеги, за да има време за въпроси и няма да говорим всички тук, които сме на масата. Понеже имам вече заявки, предлагам да минем на свободен разговор, за да може да зададете своите въпроси, обаче тук ми предадоха бележка с
искане за въпрос от NewsBG. Заповядайте, колеги. Означава ли вашето предложение за мораториум върху партиите, че искате тяхната забрана? В никакъв случай. Смятаме, че партиите от такъв тип, този модел, които са се превърнали в убежище за създаване на поминък на политиците, да се ограбват хората, нямат бъдеще в България. Трябва да се отнемат привилегиите. Знаем за кои привилегии говорим. Вече споменах за субсидиите, за помощта, която за всичко парламентарно представени партия над 50 милиона економика. Знаем за изборното законодателство, в което партия се намира в монополно положение. Знаем, че понякога се издребнява и се стига даже до корупционност на дребно, където партиите се превръщат в кафичи, в един клубче на партии. Това трябва да приключи. Партиите трябва да застанат на едно и също ниво с гражданските организации, за да могат наистина гражданите, а и в основата на нашите принципи и нашата карта, да имат достъп до управление. Да, заповядайте. Силвия Дрангафилова, телевизия СКАТА, неколкократно подчертахте, че партиите са убежище за политиците за създаване на техен поминък. Включвате ли в това число новоучредената партия Национален фронт за спасение на България? Благодаря ви. Партиите са граждански организации, като всички други сдружения на гражданите, но във времето, в прехода, се случи една имитация на член 1, която всъщност не позволи по-нататък, включително и такива партии с патриотични добри идеи, да се умеят да застават на едно и също ниво в изборни състезания. В този смисъл, разбира се, че има партии, които имат морално право да не бъдат причислявани към тези, които ограбиха хората в прехода. Да, заповядайте. Юлиан Ангелов, пресклуб БГ. Господин Петров, а какъв модел тогава предлагате, след като искате в момента мораториум върху политическите партии? Мисля, че много ясно каза и госпожа Здравкова, и тук трябва да уточня, че ние всъщност при тези инициативи ще приложим изцяло напълно така правилата си за екипно поведение, работа и действие. Госпожа Здравкова ще бъде ръководител или лидер на инициативите, особено тази, свързана с мораториума върху политическите партии. Ние предлагаме мораториум, което означава в някакъв период отмяна, спиране, докато наистина гражданите могат наравно с другите граждани, партийци, защото някакси в демократичното общество да бъдем оценявани като хора само когато сме партийци, наистина, мисля, че това трябва да изтече. В този смисъл ние предлагаме модел на гражданските организации. Гражданските организации са и партиите. Мисля, че има и такъв опит, има разбира се, навън такива модели. Опит, който мога да посоча, е избора за Велико народно събрание. И ние всъщност вървиме към Велико народно събрание. Така че пречки за модела няма да има. Разбира се, че винаги ще възниква въпроса, че партиите наистина са елемент на демокрацията. Да, както казваше вашия колега, но не в България. Между другото, преди да ви дам думата, ми направи впечатление вчера кандидат за вице-президент, госпожа Маргарита Попова от ГЕРБ, през цялото време се разгнешаваше от партията, която е издигнала. Всъщност всички кандидати наблягат на това, че не са от партиите, които ги издигат. И се получава наистина тежка шизофрения. Всъщност, ако никой не смее да стигне до края и след като тя самата заяви, например, вчера, че прави чест на ГЕРБ, че не са издигнали партийна кандидатурата, се стане зад тази идея. Впрочем, аз не видях дори един формален форум, който ще издигне Росен Плевнелиев и Маргарита Попова. Това наистина е прецедент в политическата история на България. Колега, заповядайте. Теодора Симова, Дарик Радио. Господин Петров, по-номинина ви сочат като човекът запознат в детайли с тяхно изгубено от десетилетия от биографията на настоящия премиер. Така ето, кого и какво се страхува Бойко Борисов, за да не се кандидатира за държавен глава на казвата, че има този страх? На първо място, така, че
член на нашия екип, господин Дашков, мисля, че е заслужено за лично да сме така този екип, този формат на кандидат президентска бойка, един от най-благодарните хора. Уверявам ви, че наистина ние ще се опитаме да ни решим в допустима степен български граждан в тази кампания, за истината, не само около биографията на Борисов, а и така за други задкулисни сделки на партията особено. Уверявам ви, че господин Георгиев така, и от европейска територия като дипломат в Париж, и аз тук не само като служител на ДАНС, разполагаме с достатъчно информация, която се смятаме, че обществото трябва да получи. И така ви уверяваме, че се надяваме да се справим добре. Други въпроси? Да, заповядайте. Момент. Да. И втори въпрос е след господин Борисов, Кирилов, и по-моята сцена, които проще са тук на това, да ще се заявих, че наистина преди близо година господин Борисов мотивираше за състезание, но сега с всичко това, което се случва, особено след кандидатурата на господин Пленов, ние като екип се чувстваме още по-мотивирани и още по-готови да се противопоставим на безобразие. По отношение на кандидатурата на господин Плевнелиев, ще си позволя да кажа, или по-скоро ще припомня, че Борисов недвусмислено заявил в телевизионния екран, че той си е назначил началник, имал е предвид друг, но другия му трябвало да балансира някъде там за Министерския съвет и затова решил да си назначи това безобидно и добро момче, ще кажа аз. Той дори призна, заяви категорично, декларира, че той е лично подвластен, но внесе успокоение, че по същия начин са подвластни пък на други, Калфин и госпожа Кунева, така че ние трябва да живеем спокойно. Господин премиера се е назначил едно добро, безобидно същество, което нали сами разбирате, че няма как да възрази, независимо, че говори за това. И аз много моля някой ден ние заедно, така да сме зрители на събитието, в което Плевнелиев ще каже на Борисов не, вето. Илияна, гледам се. Господин Павлов, искам да ви върна към събитието, което правите, което ще даде тон на кампанията според мен на президентските избори. Не се страхувате, че с обявяването на мораториум, това, което искате да направите върху партиите, си отварят един много широк фронт. Всички така, ако ги разделим условно на значими и на не толкова кандидати за президенти, всички значими, така нарече тази британска вички, произхождат от партии. Освен това, ако циркулираме така темата в Европейския парламент, също представителството е на партийна квота. Но от тук и втори въпрос. Вие цитирате Европейската директива за субсидиите, която беше отхвърлена с тотално мнозинство, както подчертахте април месец от нашите българските парламентаристи там. Означава ли това, че вие ще сезирате и Европейския парламент за това предложение с тази подписка и ще поставите тази дискусия на европейско равнище? И от тук последно, на цялата тази инициатива я правите и заради това ли, за да дефинираме най-накрая 21 година вече по-късно, кое е ляво и кое е дясно в България, защото партиите са загубили облика си. Наистина, както казахме, всяка инициатива ще бъде съпъствана с информационна програма.